травестити, шоу, момичета, момчета на забавление. Всичко се случва. И всички обикалят сега. То през нощта ще бъде така. Да видим какво ни предстои в Тайланд на остров. Намираме се в Пукет, в Патонг, на пешеходната улица на Уокинг Стрит. Тук какво е невъобразим, хора от всякакви националности. Всичко се вижда едно. Има травестити, шоу, момичета, момчета на забавление. Всичко се случва. И всички обикалят сега. То през нощта ще бъде така. Да видим какво ни предстои